Изненада. Секс на брада. Записвам ва. Всички сте документирани. Сега ще в флагман. Значи 33,50. Наргилет колко? Покажи си изненадата поне. 40. Колко ще го делим, Демет? А? Колко ще го делим? Колко се прави човек? Да, знам. 40 делим на 3. Наргилето е после, не е там. Наргилето не е тук. Не е в тази сметка. Отделно е после. То отделно. 6 са 80 общо. 80 са двете. Имаш ли толкова? Ще имаш 80. Ние няма ставаме, бе. Тя стане да платим другите работи. Добре, да. Преди си там плати по бележка, просто не знам. Сега вече се снима. Как бори парите. Аз от Paradise броя пари постоянно. Дали тост, дали Петя, дали някой друг. Да не е нещо IT, постоянно му викат IT направи това, IT Да. Значи ми сега, Владо идва, сядаме на масата. Ай ми дай това от такова. Ай ти слезе долу на малко. Ай ти ми принеси това. съм нещо IT. Някой ден ще майти, това майти. Ти ли? Сега му са напуши, бе. Те слагат нещо. Това е весело. Иска баба ти отворили ти веднага. 15 минути тя. Още виждам гледа да позира. Наш наргилени душа. Само циганки. Тя не е пробва официално наргиле, не искаш да пробва. Религията ти позволява. Наистина никой не е пушил наргиле, тя не е пробва. Днеска чух един човек, беше възрастен. Никога не е Не, всъщност съм пробвала. Много слабо. Много слабо. Кое? Аз не знам как. А банан пробва ли си? Виж как сме. Човек, тая направо си ми каза, че ще се ебава с мен. Ето и се поебава малко се на това, редове. Направо си ми каза, намекна ли ми нещо своя банан? Сега няма мога да спа, намекна ли ми нещо своя банан? Според мен има нещо. Има нещо, нали? Направо вземи банана и отиде при нея. Аз нали им кажа, ще се разделят една такова, тя искаше да се разделят него, но той не продължи. банана от двете страни. Между другото, не може и това да е било. Намекна ли ми нещо сега да знам? Според мен е искала да й кажеш сега как да го ям това банан и тя да ти го каже. Колежката, тя няма да има настроение да й каже за банана. И на нея. Мога да го правиш на страница. Тя е някаква тегава. По-спек. По-спеква. Чай, трябва да го заснемем и него. Банан извращение, изненада. Така вървя си и си документирам. Що е? Това е стара работа. Това отдавна много. Камера защо? Не е лошо да имам. Началото какво си е купил? За всичко да имам. Министерна водка, курим. За OnlyFans, екскурзии, работи, мотори, глупости. А? Самал съм го и него, да. Представя, яко пак. Ако тук ще я дам, ще ви я дам нещо такова. Смяхме се обаче. Няма ли пушиш? Има ли още? Няма, не. То свали въглед малко усеща, само би вече на въглед няма вкус. Вече не е лошо. Вашето има ли вкуса, бе? Не много. А това прави, бе? Ето е до... Вече е леко.
Заминам от тютюна вече. Да, даже повече. 2 часа ли е? Добре, ти утре. Аз спах преди малко. Се прибрах от 7 до 10 спах. То и аз така бях спал един път и така и сутринта пак на буклук. Ти мани предния път, като се прибрахме от фейса, като бяхме, в 3 часа заспах си. Защото не ми се ставаше, дявол. Ти утре трябва да си... Освен да остави Иванова. Нищо не е. Даните, която не си. Втора. Почвам втори. От утре почвам втори. Той само седи. Вторник цял ден. А точно ли беше иска цял ден? Не, Е малко. той ще е сряда. Аз сряда почвам. А кога ма била в част се разбрахме? Сватба. Силно казано. А Пети ли беше? Да, той е само подписал там, чак. Няма, че е пак Пак сватба. Пети. Точно, нали сватба? Жени.